Промените са по настояване на фермери, които отглеждат крави. По този начин според тях ще се повиши търсенето на мляко, което пък от своя страна ще доведе до увеличение на изкупните цени. В момента млекопреработвателите произвеждат сирене и кашкавал само от мляко и такива, които съдържат растителни мазнини в една и съща производствена база. Промените, предлагани от Министерството на земеделието, ще спрат тази практика и по този начин ще се върне доверието на потребителите за качествени млечни продукти. Какво мислят старозагорци за предлаганите млечни продукти в хранителната мрежа и кой е най-консумираният продукт от тях, вижте в следващата анкета. Някои много скъпи, пък вътре като го вземеш, пак няма никакво качество в него. Повечето качели вода има, като го стоиш и вода излиза, повече вода има, отколкото млеко. Мисля, че един повече не шести, отколкото млеко. Предпочитахме да си вземем две телета женски, да ги направим крави, да си едем домашно. Напоследък има много такива малки магазинчета, които зареждат само от една мандра, които има много хубави продукти на нормални цени. И аз си купувам и съм доволна. И сирената, те се усещат, че са много воднисти, меки, което може да се подразбере, нали, че има някаква добавка. Каквато е марка да купим, това не е сирене. Това изобщо ние си спомняме вкуса на старото сирене. Според фермерите трябва да продължат и промените при етикетиране на стоките, българският произход на суровините да бъде фиксиран със специален знак. Смятате ли, че има нещо, което трябва да се подобри, на какво трябва да се наблегне? Еми естествено на качеството, защото се предлагат продукти на високи цени, които не отговарят на това, което хората очакват да получат. И разбира се, че има да бъде от чисто мляко, по-малко ни шесте да има вътре. Кой е продуктът, който най-често консумирате? Ами кисело мляко. Домашни продукти. Кашкавал. Много сирене, много мляко и кашкавал.